Здравейте! Днес ще бутилирам вино и искам да споделя с вас начина, по който аз го правя. Това са 3 бутилки с вино, бутилирани по 3 различни начина. Първата бутилка, тази пластмасовата, е с розе. Тук не съм използвал никакъв стабилизатор или консервант, защото това вино е предназначено за по-бърза консумация в рамките на следващата година. При този метод е много важно в бутилката да не оставяме абсолютно никакъв въздух. И следващото нещо, на което искам да обърна внимание, това е, може би не се вижда. Ето тук маркировката със срока на годност. Всъщност тази маркировка може да бъде тук или ето тук на бутилката, но тя ни оказва срокът на годност на течността, която е била в тази бутилка преди това, защото тук е имало минерална вода и тя няма как да се развали. Тази маркировка показва до кога бутилката е годна да съхранява течности и е много важно да се съобразим с нея. Втората бутилка, ето тази, е бутилирана 95-та година с коркова тапа и беше заровена под земята до момента, в който реших на това място да засадя нова лоза и извадих бутилката. Беше отлежала около 20 години под земята и очаквах някакъв страхотен резултат, но се оказа грешка, защото самата коркова тапа беше придала супер неприятен вкус на виното вътре, а и то беше леко извитряло, въпреки че тук съм го парафинирал и след това съм му сложил пластмасова капачка, за да не може по никакъв начин да влиза влага или да излиза от бутилката. Може би самите коркови тапи, които съм използвал, са били некачествени, но за в бъдеще вече не използвам коркови тапи, а ето такива метални тапи, каквито са метални капачки, каквито са на тази бутилка. Задължително е те да са нови. Следващото нещо, което е задължително, е виното да бъде перфектно бистро, защото ако бутилираме много леко мътно вино, то ще продължи да се избистря в бутилката, утайката ще падне на дъното и когато си сипваме от тази бутилка вино в чашата, първата чаша ще бъде идеално бистра, а втората ще бъде леко мътна. А виното, както знаем, е създадено да гали всички сетива. Следващото нещо, с което трябва да се съобразим, е да бутилираме точно тогава, когато виното е най-приятно на вкус. Защото ако забавим прекалено дълго и консумираме от виното, при достъпа му с кислород в бурето, то ще започне леко да извитрява. Затова бутилирайте точно тогава, когато виното е най-приятно за консумация. И задължително, ако ще е за по-дългосрочно отлежаване, препоръчвам да го стабилизираме с калиев метабисулфит или с серниста киселина, по избор, кой каквото предпочита. Лично аз тази година ще използвам калиев метабисулфит и сега отивам да си подготвям виното за бутилиране. Първото нещо, което трябва да направим, ако сме консумирали от виното, което ще бутилираме, е да проверим точно какво количество вино имаме в съда, за да знаем точно колко калиев метабисулфит ще използваме за сулфитирането му. Виното ми е точно наполовина, 100 литрово е, значи вътре имам 50 литра вино. Сега пълна една кана. За бутилирането избираме слънчев зимен ден
Тук съм си подготвил необходимото количество калиев метабисулфит, който за 100 литра вино е 10 грама или 5 грама, както е в моя случай, за 50 литра вино. В тази чашка имаме на дъното малко вода. Сега прибавяме калиевия метабисулфит към водата и разбъркваме. Сега го добавям към тая кана с вино, в която има 2 литра вино. И също го разбърквам. И отивам да го смеса с останалото количество вино. Може да напишете отдолу в коментарите вие калиев метабисулфит или сирниста киселина използвате за стабилизиране на виното, защото са доста противоречиви мненията на хората. Изсипвам каната в бурето. Ще го разбъркам добре и ще го оставя така за няколко часа, за да може калиевият метабисулфит да се усвои хубаво от цялото количество и след това започвам да бутилирам. Ще напълня една бутилка и излизаме отвън да ви покажа на светло как става и самото бутилиране. Имаме идеално измити стъклени бутилки, подсушени и чисто нови капачки. Виното е готово. А ако все още не сте се абонирали за канала ми, направете го и натиснете камбанката, за да получавате известия от YouTube, когато кача ново видео. До скоро!